В този град, както се пееше в една песен, нищо не може да се случи. Напротив, в последните години се случват доста много неща. Последните 3-4 години, благодарение на ръководството на общината, на футболния клуб, се случват вече трета година е този турнир. Великденския има и коледен турнир такъв за деца в зала. Имаше чествания за 90 години на Локомотив Дряново. Отделно други турнири по други видове спорт, волейбол, тенис и така нататък. Значи в този град се случва нещо, което е много хубаво. Адмирации, както каза и Дончо, благодарности към ръководството на града и на футболния клуб за тези неща. Доста неща така бяха казани относно, ай може би и повече за информацията около турнира. Трудно е, наистина, около 30 отбора, доколкото знам, ще участват в това нещо. Това наистина е голямо събитие, не се правят такива турнири всеки ден. Радващото в случая е, че има едно така много добро взаимодействие между Асоциацията на футболистите, Аматьорската лига, Българския футболен съюз, отдел детско-юношески спорт, нали, на детско-юношеско направление. Така се прави, така се работи, когато има комуникация между тези организации, между тези хора, които са от дълги години във футбола, знаят как се работи и се разбират с една дума. И едно от моите пожелания на първата пресконференция, която беше тук, се сбъдна. Турнира вече е традиционен ежегоден. Има още едно пожелание, което така е малко по-сложно, но вярвам, че и то ще стане от може би от следващата и от последващата година, да прерасне този турнир и в международен. Вече там усилията и организацията ще трябва да се удвоят, даже и утроят, бих казал, защото наистина ще бъде едно действително грандиозно събитие в сърцето на България, в центъра на нашата страна, в този китен град Дряново. Продължавайте по същия начин, колеги. Благодаря ви. За мен е удоволствие да бъда всяка година един от хората, които така са патрони на този турнир. И това, което каза Теди, нека да се сбъдем някога от този град отново да излязат футболисти, които да радват цялата българска общественост.